Наричат Кейптаун южноафриканския Лос-Анджелис. Градът е блестящ, величествен и красив и затова не е чудно, че много е допаднал на пазарджиклийката Ваня Стойчева, която от 3 години работи като архитект там. Има всичко. Има планината, много известна Table Mountain, до океана съм, близо съм до плажа. Ако ми трябва почивка само до 15 минути, карам с кола до плажа и се чувствам като във ваканция. Много е хубаво. А колко пъти откакто си там си идвала в България? Това ми е, мисля, втория път. Миналата година майка дойде за Коледа да ме посети. Липсва ли ти България, липсва ли ти Пазарджик, като си там? Тук като си пък, липсва ли ти Кейптаун? По-скоро като съм тук ми липсва Кейптаун, заради приятелите ми и просто как ми е подреден живота. Преди да стигне до Кейптаун, Ваня работи и учи в Германия, където завършва висшето си образование. Решава, че заради подготовката на световното първенство по футбол, което се проведе тази година в ЮАР, перспективата да работиш там е много добра, не се колебае и заминава. Аз когато бягах в Германия, мислех, че ще оставам в Германия, но ето, че открих Кейптаун. За сега искам да оставам там, да си уредя живота, но ще видим бъдещето какво ще донесе. А за Пазарджик само идване от време на време ли остава? Само от време на време. Освен, че й харесва да работи като архитект, Ваня не пропуска нито една възможност да плува. Самата тя признава, че се опитва да навакса пропуснатото в Пазарджик. В Пазарджик плувах само около 4 години, от 6 до 10 годишна. Тогава Ани Георгиева очакваше дете и тогава прекъснах. Започнах пак да плувам в Германия на 18 години и до сега продължавам. До сега 28-годишната пазарджиклийка е спечелила доста медали. Тя обаче не иска да говори за постиженията си като пловец, защото за нея плуването е част от живота. Работя по 8,5 часа на ден, с половин час почивка, обедна почивка. Започвам в 8, свършвам в 5. Тренировките ми започват в 5:30 сутринта до 7:30. В 8 съм вече на бюрото, на работа и като свърша в 5, зависи как е движението по улиците, стигам до басейна между 5 и 6 часа. Ваня гостува на близките си само за 2 седмици, но и тук в Пазарджик отново не пропусна ден, в който да не плува. Според нея, разликата между хората в Пазарджик и Кейптаун е тази, че тук не са свикнали да спортуват.